Победа за Кристина Дуканова, втора Андрея Савова, трета Никола Андронова. Да видим сега официалния резултат на Кристина Дуканова. 53 личен резултат за Кристина Дуканова. 11-99 личен резултат за Андрея Савова, 12-40 за Никола Андронова и така победителка с нов личен рекорд е Кристина Дуканова от Атлетик София 11-53, второ място сребърна медал също с личен резултат 11-99 за Андрея Савова.